Уважаеми зрители, следващите гости в Марица подкаст са музиканти. Не за първи път ни гостуват творци и мелодични души, но за първи път те ни канят в своя дом, а именно репетиционната. Там, където бандата става колектив. Наши гости са текстописецът, пиар и какво ли още не на бандата Димитър Удо Ангелов и лицето и вокалист на групата Камен Кутманов. Те ще разкрият защо решиха да се прекръстят на катарзис, а вие ги познавате като Айвар и Твайлайт. Ще ни кажат също защо решиха да се лишат от женско присъствие в бандата, а преди разчитаха на женски вокал. Тъй като бяха много словоохотливи, подкастът е разделен на две части. Здравейте, момчета, много се радвам, че този път, и то не традиционно, ние сме на гости, а не вие при нас. Иска да започнем. И на нас ни е приятно. Здравей, добре дошъл при нас. Иска да започнем с нещо, което може би така скоро се случи, развълнува вашите почитатели. Смяната от Айвар и Твайлайт на Катарзис, името на групата, с което беше известна години наред. Нека да кажем първо причината за това. Ами, ние отдавна търсихме вариант да променим името на групата, тъй като Айвар и Твайлайт вече се изчерпа и то носи тая препратка към Nightwish трибюта, някогашната група, която имахме. Остана във времето, а ние вече пеем на български език и откакто имаме само един мъжки вокал в групата, нямаме певици, тая връзка с женското начало трябваше да остане назад и обзето това е причината да започнем наново, пък плюс това е много приятно, когато казваме, че сме млада група, защото реално сме от юни месец така. И вече свикнахме с катарзис. Почна да става яко. За това време, откакто сменихте, да. Усетихте позитиви или негативи всъщност от тази смяна? Защото все пак хората ви познават като Айвар и Твайлайт в някакъв начин. Позитива е, че още данъчите не са и надушили и можем спокойно да... И на брега да те разпръсам, като пепел от цигара. Основно позитиви са, тъй като хората, които за пръв път ни чуха в последните месеци, те знаят само катарзис. И сякаш музиката, която правим в момента, си отива на това име. Нека да ви върна тогава година назад и да кажем всъщност кога и как е създаден Айвар и Твайлайт. О, много тежки родилни мъки са били. Група ученици, приятели, които всеки се опитвал да свири на нещо. Това е много отдавна. Това трябва да го разказваме, верно. Аз не съм сред основателите на групата. Нито пък аз. А пък Камен още по-малко. И знам, че те са събирали по ученически така да си посвирват. И нашия китарист Димитър Михов е бил основният инициатор за това да стане група, да свирят на живо и първите им участия са били в читалище Възраждане и тогава са правили кавъри на някакви хеви метал парчета и по-късно, когато едно младо момиченце на 16 години Теодора влиза в групата, Митко Михов разбира, че могат да пробват нещо на Nightwish да пеят. Тъй като Теодора още от тогава харесваше много Тария Турунен и оттам е тръгнало това нещо, доколкото знам. И аз ги гледах в тогавашния клуб Гепи, първия им концерт, тъй като аз познах Теодора от едно поетично музикално общество. Тя каза, ела, имаме група, аз си казах, да бе, група. Абсолютно несериозно ми звучеше това. И очаквах да чуя някакво много такова аматьорско изпълнение. Обаче те ме изненадаха. Бяха много подготвени, си личи, че бяха репетирали, плюс това свириха 3 часа, 30 парчета, 30 песни, което
сериозна работа. С почивка или без почивка? С две паузи вътре. То това беше стандарт тогава, в неделите се свириши. И на мен беше много интересно и пак го казвам това, че те не се опитваха да свирят Whitesnake или Bon Jovi или Maiden, нали, защото тези добре познатите шлагери от рок-н-рола са много претенциозни и е много опасно да се опитваш да свириш такива песни. Докато те бяха подбрали неща, които за момента, за едно време си бяха модерни, точно навлизаха. И на мен ми стана интересно. И след това не знам как техния басист изчупи крака съвсем случайно на 4 места и се наложи да си намерят нов басист в мое лице. Шегувам се. Не го бихме толкова много. И ми се обадиха случайно. Дори си спомням първата среща, те стояха групата, така ме гледаха много изпитателно, защото съм някакъв нов индивид. И аз ги питах, ви правите ли авторски песни? Те казаха, ами не, ние правим кавери. И аз им казах, добре, това ще се промени, има време, ще ми свикнете. И така, и тогава бяха, всяка година ходихме по мотосъбори да свирим тук, по фестове в общината, които го организираха. И беше такова вълнуващо, някакво емоционално много младежко. Да разбирам, че сте израснали в годините, в смисъл, се почувствали от младежи вече по... Ами, сега за себе си не мога да твърдя, че много съм пораснал, единствено си оправих прическата, косата вече ми е по-добре, отколкото беше преди. А пък за Камен, на който ще му дадем думата след малко, той понеже е по-скоро с нас, едва от 4-5 години, 5 ще станат тази година. И той влезе на някакъв друг етап от групата и дори нали, той самия казва, това с Nightwish как така сте го правили. А пък за мен Nightwish Experience беше много важен, защото там бяха много интересни неща, бяха, които свирихме. И така, аз си го обичам това свирене тогава. Но сега вече сме катарзис и катарзис е в това, че са малко по-зрели нещата и те, всъщност и нашата публика се промени. На времето бяха и такива младежи с дълги коси и пушиха цигари. Тръскаха глави отпред, а пък сега всички влизат и искат да има резервация и да има фъстъци нали, с уискито и така. Нали. Малко се промениха нещата в това отношение, но пък ние сме си същите младежи и млада група сега и въобще. Много е яко. Ще остава да си починеш. Добре. Okay. А как всеки ти така, присъединяването към групата, в какъв момент се случи? Преживях го емоционално, тъй като от 20 години не се бях занимавал с пеене. Да не и повече от 20 години. И дойде малко странно предложението от тях към мен. Чрез познанство, моята съпруга със Судо се запознават. Така на майтап, ли как и казва, търсим си певец, ама да не е известен. И тя казва, имаш го. Е кой? Мъжа ми. Е кой е мъжът? Еми не е известен. И така стана, отидох, точно в тази репетиционна беше така нареченото прослушване. И си спомням, че ме питаха, добре, какво ще ни изпееш? Аз казвам ми, не знам, кажете вие. Добре, дай нещо, българско. Аз викам, аз на нито една песен не знам текстовете, не знам. Нищо, карай, почвай до някъде само да видим за какво става въпрос. И то така и стана. И след това ми се наложи да в този период, вече 4-5 години, да науча на около 30 песни текстовете и така, да допълна това, което каза Удо за преименуването, тъй като той ви обясни, че нито той, нито аз сме участвали в създаването на Ever Twilight, някак си егоцентризма в нас така явно се е появил на преден план и решихме да измислим ново име на нова група, за да сме едни, т.е. всички да сме едни от основоположниците на тази. Това в кръга на шегата, да? Но името си дойде много естествено. Аз една смешна
така се случка, ще ви разправя. Свирихме на Рок Събор на Чепеларе, на Харли Дейвидсън имах така международна сбирка и беше така доста приятно, интересно. Бяха се избрали Пампорово за седалище, но концерта беше на площада в Чепеларе. И леличката, която от общината, която обявяваше програмата, нали, започна. Сега вокално, инструментален състав, еди кой си, гайдари, еди кой си. И рок група, погледна, Уай-Уай. И това вече така си спомня много добре, че беше преломния момент от това и идеята, която беше озряла да сменим името. Так, тогава я развихме, спомням се навръщане от това участие. В колите бяхме се разделили в две коли и постоянно си говорихме и всеки предлагаше имена. Просто решихме, че тъй като и стила леко се промени, състава и цяло мъжки състав останахме и решихме просто да си сменим името, като не се отричаме от нищо предходно, естествено, защото това, което Айвари, нали, е направил като творчество, си е, то си ни е в нас. И всеки има някакво участие в това. То си е в нас и само в нас. Да питам теб тогава женското присъствие, защо се лишихте от него в крайна сметка? Първите години е много хубаво, обаче после, знаеш как е, секса с жени омръзва. И... Това сериозно ли трябва да отговоря на този въпрос? Истината е... Сериозно? Не, стигай, никой му се гледа сериозни интервюта. Истината е, че в един такъв екип артистичен, всеки си има някакво его и нашите ега се гледат да надделяват едно от други и с дамите в групата някакси все нещо не се получаваше. Всеки има някакви свои усещания и очаквания и жените са по-чувствителни, може би, да знам какво е. Плюс това Камен с времето като неизвестен певец, т.е. човек, който отдавна не беше пял, той придоби доста повече увереност и така, присъствие на сцената, което сам се вкара на място. И всъщност за нас ни стана излишно това да имаме още един пеещ. Защото те момичета... Много обикновено... тясно на сцената. Тясно на сцена, да. Ние, били сме на такива места, където наистина един идва в повече. Не приема колкото е този постамент. И така. А чисто като експресия и като вокални линии, понеже моят и неговия глас са в един и същ рейндж и песните, които измислям като канто, те си му пасват идеално на Камен и нямаме необходимост от нещо повече. Или поне не знаем какво да го правим. Повечето. Само те върна спомена интересни места, че сте свирили. Кои би определил така като най-интересни и в негативен и в позитивен смисъл? Не, то негативно няма. Интересно беше в град Пирот в Сърбия, когато пътувахме, защото ходихме с влак тогава. И имахме с нас непълнолетни членове на групата и това беше едно преживяване много особено, още повече час като човек, който помни времето на соца, на зрелия соц, когато отидах в Пирот, все едно се върнах с 20 години назад, такова рязко, нали, скочих във времето, което за мен беше голямо, много вълнуващо преживяване и усещане. И там се снимах с всички запорожци и застави, дето видях по улица. Те бяха само такива колите. Но там пък хората наистина се беше стекал целия град и имаше със сигурност хиляди хора, които дойдоха да слушат музика. Може би
не сме оправдали съвсем техните очаквания, пък, но те си останаха до края, радваха се. Може би това не е най-голямата публика, пред която сме свирили. Другият ни голям опит, който имаме, е участията ни заедно с групи като Manowar и AC/DC. Това в едно и също време имаме ни участие някъде, което свират и същите групи. Тоест те ни подгряват. И ставаше така, че пред нашата сцена почти нямаше хора, не? Защото те са отшли на тия банди. Много необяснимо е това. Не? Но така... Това също беше голям опит. Други голям опит бяха мотосъборите, защото там хората слабо ги интересува точно. Нали, ти какви творчески напъни имаш и какви хубави песни си написал, нали, те си имат други цели на сбирката. И така, сцени мокри, с дъжд, с това как тече вода от разклонителя. Имаше и такива, да, случаи. Някой така голям гаф или трябва да е тайна? А, не, то няма тайни. То гафове постоянно. Те са постоянно, те са технически гафове, които даже не са, те не са и смешни, нали? Просто са такива, нали, трябва да изчакаш нещо да се оправи там с звучението. Трябва, нали, озвучителя вдига разклонителя и тече вода от него и той ще изсъхне, не са предсъдяваме. Вика, само не пипайте пода, защото ще се задолим. Нали, това е, наистина имаше такъв случай. Много е интересно на някакви малки места, като например град Ракитово, там си има едно общество от публика, една публика, която винаги идва и там се получава много емоционално. Сякаш хората наистина, на те много оценят това, че си отишъл там и свириш. И без значение точно какво е качеството на звука, те се кефат и се получава такова истинско, нали, някакво като... Тоест не е важно да са 2000 души, ми да са 10, но са палени фенове. Сега 10 не, ама 20 е друга работа. Аз само да вмъкна, като стана въпрос за хилядите и няколко десетки, наистина няма значение, защото сега наскоро имахме едно участие в София в един известен клуб, който е доста малък като пространство, но е много уютен и с много, много така рок-н-рол атмосфера, с история, с традиция. Имаше може би около 40 човека и клубът беше пълен. Почти изглеждаше като пълен. И най-якото беше, че освен наши приятели дойдоха хора, които съвсем случайно са попаднали. И след това така отзивите бяха много... много приятни за нас. Купиха си мърч, снимаха се с нас. Хора, които са пристигнали от чужбина за някакво събитие в София, случайно попадат в клуба и ни така казаха ни, че са забавлявали много добре и че са били изненадани от, тъй като неизвестна банда. Е, млада групата. Млада, да. Приятно изненада. Да. В тази връзка клуб или голям фестивал на открито? Как, в смисъл, усещането са различни? Разбира се, че клуб в Ракитово. Да. Виж сега, ние с фестивалите в чужбина нямаме голям опит.
Но... Е, на Хилс сте били тук сега? Да, е, Хилс, окей, но... мечтата на всеки такъв групар е, нали, да свири на Уембли, най-малкото. Обаче реалностите в България поставят дори по-известните групи пред един такъв момент, в който публиката има... има си един етап, до който е ограничен и не могат да го наскочат. Говоря и за професионалните групи. Ние като... Без да се крием за това, че сме любителска група, защото се опитваме да все пак нещата да изглеждат щогоде читаво направени. Без да се крием за това, съзнаваме, че нямаме тая опция да стигнем до Уембли. Не, че това ни пречи да мечтаем за Уембли, в никакъв случай. Но си знаем мястото, знаем къде сме, знаем какво правим и в крайна сметка свирим пред една определена публика, хора, с които се познаваме, нали, лично, на които преди това сме се обадили и се казали, нали, помниш, уния 50 лева ти ги дължа, нали, ела до вечера ще ги дам и той човек какво да прави и идва на концерт, нали, и така. Не, това е, шега е... Усещането извинявам се, аз да вникна. Усещането на по-голяма сцена и в клуба е съвсем различно. И двете места на един изпълнител, на един артист му дава различни емоции. Но клуба като по-малко място не означава, че емоциите, които изпитва, нали, ако стане хубав купон, ако има хора, които се забавляват, ако звука е хубав, ако ти се чувстваш добре и хората ти харесат нещата. Тъй като за нас това е много важно, че ние изцяло, ние кавари не свирим, изцяло свирим авторски неща и реакцията на двама-трима човека на това, което направим, нали, определена вечер, на определено участие, реакцията на двама-трима човека е достатъчна понякога да ти достават някаква наслада такава. И удовлетворение, и естетическа наслада, това, че някой ти е харесал нещо, което е лично твое. Наскоро имахме едно участие в един клуб и един приятел музикант от друга група, софийска. Така коментирахме преди участието. Вика, колко ще свирите? На серия ли? Викам, не. Излизаме час и половина, два часа. Ама как ще ги направите? Кавари и ваши? Викам, не, само наши. Как? Два часа ваши? Викам, да, два часа, дори два часа и повече може. Стига хората да не наизгонат. Без кавари, само наши неща. И хубаво е така да... Така че това ми беше мисълта, че клуба също дава много положителни емоции в артиста, независимо, че самият артист се изявява пред много по-малко хора. Голямата сцена е вече съвсем друго. Тя не е много позната на много андърграунд групи в български, които може би всеки си мечтае за това нещо. Да, хубаво е да те чуят 1000, 2000, 3000 човека и то, но то въпрос е не само да те чуят, а да реагират, да има обратна връзка. Така че и двете места са... Въпросът е да се свири. Въпросът е да има места, където и да има събитие, където да се свири, тъй като има много млади и талантливи групи, които поради стечение на обстоятелства нямат места, където да се изявят. Нашия град за радост не е от тези места, които няма. Имаме така няколко клуба, организират се събития, нали, по-големи сцени. Но има много места из България, на които имат пример едно място, от които един вид на опашка се нареждат музиканти. Едно читалище. Точно, да. Добре. Аз съм го чувал, сигурно и вие сте го чували, битува това мнение, че като пееш на български, нали, не ти е много светло бъдещето на бандата. Чували сте това нещо и какво ви е мнението за пеенето на български или на английски с това, че може да се пробие, примерно, извън граница?
Две неща ви изникват веднага в съзнанието на тази тема. Първо, аз държа да се пее на български, защото съм в България и защото аз съм израснал с... още от времето на радиоточката слушах естрадната музика, нали, помна, когато чух за първ път на Чочо Водовски песента Без сани. Слушал съм тогава дори Лили Ивановичи, което пускаха и винаги, въпреки че смея да твърдя, че разбирам английски и текстовете на групите, българските текстове са ми много по-близки и във времето, след като още като Ivory Twilight, когато направихме първите си авторски песни на български език, преди това пеехме на английски, хората се кефеха там, нали, кое. Но когато запяхме на български, сякаш публиката, аз го усещам, защото винаги проверявам какво става отпред, публиката сякаш се приближи към нас повече, започна да чува повече. И по-често почнах да чувам, нали, много яки текстове. По-рано за английските песни никой не си правеше труда да каже, че са яки текст, защото е така ли е, че нещо пееш, ама никой не разбира. Нали, и така. Отварям скоба, с английска песен спечелихме награда от областния тогава управител Иван Тотев, който това коя година е било, 2009-та примерно, и той хареса песента Killing Me After, която, нали, тя си има абсолютно безсмислен текст, нали, ама така звучи хубаво, защото е на английски. Та, писането на български е, тук е малко по-голям майсторлък заради особеностите на нашия език. Нашите зрители знаят много добре какви препани камъни има в български език, като звуци, които трябва да изпееш, кажеш. И много често, когато нареждаме текста, думите, го съобразяваме с това, кое се изпява по-добре. И по, но да не е за сметка на смисъла все пак, но така. Друго нещо за пробиването на Запад. На Запад, само в момента, като чуят, че ти си от изтока, и ако не им свириш народна музика, говоря за фолклор, те губят изцяло интерес към те, защото те си имат достатъчно банди, достатъчно изпълнители, там е роден рок-н-рола. Достатъчно много млади, които искат да станат звезди. И, нали, ние от Балканите сме им като някакъв такъв тумор, който, нали, сега ти какво, ще посвирим, хубаво, ела, ти посвирете. И това го казвам не от собствен опит, защото на мен не ми се е случило да отида до там да пробвам, но от интервюта и разкази лични на наши популярни изпълнители, които са били до там, поживяли са, пробвали са, свирили са и са видяли, че могат да стигат до ниво ресторански музикант, който прави кавари на някаква кръчма. И това е нещо, и то за да изкарваш някакви пари. При нас този въпрос не стои, защото ние всички имаме други професии, с които си изкарваме хляба, пък това, което вадим през рок-музиката, е просто за разкош и удоволствие. Но ние не позволяваме славата и парите да ни променят. Да, запазили сте, сме се естествени хора от самото начало.